Служебният кабинет одобри промени в програмата за компенсиране на бизнеса за скъпия ток. Това съобщи министърът на енергетиката Владимир Малинов. Програмата беше одобрена от правителството в края на юли след решение на парламента. Депутатите задължиха кабинета да компенсира бизнеса, като се очаква да бъдат подпомогнати над 633 000 небитови потребители. Предвижда се компенсациите да се изплащат при средномесечна цена на електроенергията над 180 лева за мегаватт час. Няма значение дали компанията е на печалба или на загуба. Приетото допълнение към правителствената програма касае компенсацията на небитовите потребители на електрическа енергия. Днешното решение към програмата бяха включени съответно и операторите на преносни мрежи, на електроразпределителните мрежи и електропреносната мрежа. С това решение на Министерски съвет днес се разшири кръга от потенциалните бенефициенти от тази програма. Този механизъм предвижда компенсиране на 100% от разходите на цена над 180 лева до реалните разходи, които всички дружества, бизнеса и операторите на електропреносни или електроразпределителни мрежи ще имат за периода от 1 юли тази година до края на 2024 година. Още от утре програмата ще бъде стартирана и ще започнат плащанията към бизнеса, съобщи енергийният министър. Той обърна внимание и на проблема с високите цени на тока. Проблема с високите цени на електроенергията не е само местен в България, той е регионален, тъй като в последните няколко месеца се забелязват изключително високи цени на електроенергията и на съседни нам пазари, а именно Гърция, България, Румъния, достигайки до Унгария. Предвижда се проблемът да бъде адресиран и към Еврокомисията. Така ще се търси общ механизъм за защита на бизнеса в трите държави. А първата мярка, която вече прилагаме, е именно този компенсаторен механизъм, който, повтарям още веднъж, от днес ще започне неговото реално изпълнение. Енергийният министър обяви и още един важен инвестиционен проект, който е сред приоритетите на правителството. Въвеждането обратно в експлоатация на най-голямото хидросъоръжение на територията на Югоизточна Европа, именно Павет Чаир. Днес Националната електрическа компания стартира обществената поръчка за модернизация и цялостна подмяна на първи и четвърти хидроагрегат на Павет Чаир. Стойността на проекта се очаква да бъде около 220 милиона лева. Първо по отношение сигурността на електроенергийната система и възможността за париране на удара върху цените на електроенергията, както за бита, така и за бизнеса. И на следващо място ще допринесе изключително много след възобновяването на неговата дейност по отношение на увеличаване обема и възможността на използване на електроенергия от възобновяеми източници. Срокът за изпълнение на обществената поръчка е минимум 42 месеца.